Те ексченджа. Хомито никой не го е виждал, защото той не се е показал като имортал същия. Той се стои в хома, човек. Ти вот ли си? Като имортал същия, човек. Аз съм виждал имортал. Те е да? Поне тялото. Аз съм виждал имортал HD. Ама целя ли си го виждал или само HD-то? Сух. Не. Виждал съм мустака, бата. Е, стига, човек. Това го снимам в момента. Не. Снимаш ли тогава? Това го прави в синемата. Чек, не мога да си скочи джъмпа заради тебе, бе. Ба. Ами ще носа на всекър тази хармоника. Синята. А? Още ли правиш Майнкрафт просути? Да. Ако правиш Майнкрафт просути, бе, Кината, винаги съм се чувал. Да, ако правиш. Може и просути. Со, някакви рандом клипчета или някакви рандом скетчове или какво? Не, не ми, да. Някакви неща, да нямат смисъл и са простотия. Нещо, където и простотия. И само руснаците гледат. Да. Профил, бате. Какво беше? Ти ме беше прочитал снимка. 35% руснаци са го гледали, как ми пълът. Ба, майката му. Чик, не съм ти пращал снимка, бе. Това, що снима? Добре, значи сега да разрешим проблема с хомито. Значи, кажи на хомито да се пише хомито, в смисъл баш хомито, не хоми хомито, ами другото хоми. Наша хоми. Нашия хоми да си е хомито, човек. Защото той прилича на някой, който е хомито, човек. Примерно другия пише може да бъде хомито 2. Или нещо такова позитивно. Е, какво може, какво? Че я на хомито. Кое? Той пише анонимното. Той не, човек, хомито трябва да е хомито, човек. Това ще го кача и искам да го пратиш. Не, това ще го кача, искам да го пратиш и на двете хомита. Добре. От две хомита ли има? Значи искаш да кажеш, че Dreadlord прилича на хоми. Значи Dreadlord е хомито, човек. Да. А оня, а хомито е Dreadlord. Хомито не е хомито. В смисъл да. Това е Dreadlord. Защото като ми кажеш хомито и си представам, се се то пича, човек, пича се. Хомито си представам, не си представам. Аз съм чекал 2 месеца, бате, мислейки, че хомито е хомито. Да. Значи, Dreadlord, който се пана. Значи, ние през цялото време с Вайс си викаме се то хомито е бас и пича, също дори не сме говорили за хомито, човек. Да. Не сме говорили за хомито, бе. Аз говоря за другото хоми, човек. Точно така. Ето, то скоро не скоча, бе. Не, сериозно. Това е хомито, бе. Трябва хомито да си знае, че е хомито, човек. Ще му промивам мозъка, бе. Това няма се пише Dreadlord, бе. Това е хомито. Това е, човек. Аз си знам, че. Това е хомито. А чек, трябва да дойш и се видим пак с хомито, човек. Добре ще да. Макай му да не е толкова хоми. Той зайде, бате. Поговори си малко с мене в Макдоналдса. Седна, снимани. Това беше. Това не е точно като хомито. Това хомито ще той... пича, човек, това хомито ще той е некъв... Йоу, what's up? Се държи като хомито. Това му е чара на хомито. Ако ще е хоми, да е хоми, ма. Ако нали хоми хомито гледа този клип, не говорим за хоми хомито, говорим за друго хоми, което... За Dreadlord хомито. За Dreadlord хомито говорим. Викът на пуша не говори ти, ай спрещам аз. Баш, OG, баш OG. Има време да поне. OG хомито, човек. OG. Уууу! Да. Не мога да направя това. Въй, някой ден умреш и направят страница в Wikipedia, за тебе ще сложат геймплей, коментатор и... И хомито! Не, и такъв, че си... че свириш на хармоника, бе. Дори не свира. Просто дупам нека левата и той издава звуци. Да, геймплей, коментатор, хармоника плеер. Майнкрафт Виталек.
Така и накачи последния епизод. И не пусна сервера. Се се, и хората ще мислят, че си като Тупак, че си скеджулно епизода за някой ден, спирано, нали, гледа ти клиповете, примерно 2016 епизода Minecraft Total, confirmed, човек. Да, yeah. Ще качвам God teaser. Half-Life 3 confirmed. Както Цуру вика, да дръпна от зелената мара, маняче! Какво не деламе? Изядах си кремвчето. Дето с нопети догия. Разпарта с говорите. Кажи, братле. Говорим ли утре? Да говорим утре, сутринта ли? Билка, я кажи само на всички хора, що се пишеш билкаре. Верно. Билкаре. Ти, чай се употребяваш. Така докато го снимам, така докато снимам нещо безсмислено, брат. Употребяваш ли билки, братле? Съдиш ли билки? Е, се, дай да съдай друг въпрос. Не, кажи си, брате, братле, защото не мога да си билкаря и да не съдиш билки. или си хърбалист или не? Ми не съм. А къв си? Просто такъв. Какъв? Мизерни. Мизерни? То всички билкари са мизерници. Мака тя, о, ти колко мизерен си ти според тебе? Имам кредина. Трено 10, колко мизерен си? Трено 10. Не мога да се оцени. Значи сега, причината мога да е... Нали? Кажи си, бата. Де да знам, бе. Като си посадиш билките вътре. Е, имам си градина сега. С разни неща. Какви неща? Е. Какво ще посъди? Е. Колко саплинга имаш? Как ще... Как ще го обясним на феновете това, човек? Джунгъл дърво имаш ли? Как ще го кръста тоя клибат? Какво ще бъде? Имам джунгъл дърво. Чай, ти снимаш още? Да, още снимаме. Значи, ако хоми тогава... Тете ми профила. Чест, ако хоми тогава толкова... Значи, хоми, ти не си хоми, брат. Какво е? Ти не си хоми, брат. Дед хоми... Къв беше никъде, мама? Дед Уорд. Дай, бе, същия е хомито. Той е хомито. Ти не си хомито, ти си другото хоми. А ви знаете ли, че хомито май не знае за вас? Никой не знае за нас, дет не дет играе на Майнкрафт, ай моля се. Дори че ще го питам на Крипи, ще видим дали знае за вас. Всички знаме, че 2011 е влизал в Майнкрафт серверите с Парцо никнейм, я казал. Всички знаме, че в групата има V-Box-а Майнкрафт. Всички знаме, че там е постал мимчеца, дайте нови апдейт на Майнкрафт. Крака ще пъл. Пълна съм, братле! Всички знаме, че се кандидатира за мини Creatures преди 3 години. Така. Преди чете. Представяш си хомито да беше в мини Creatures, човек. Оуш. Ама нашия хоми или фейк хоми? Не знам, човек, няма значение, някои двете хоми. Защото беше нашия хоми. Всъщност, аз с вашия хоми съм снимах Майнкрафт простотията. О, е виеш ли? Верно ли? Ете, зато хора я знаят, човек. Аз снимал баш с хомито, човек. Защото това е баш хомито, хората знаят, брат. Те си знаят, ти не знаеш. Той не знае. Той не знае, че е хоми. Че знае. Че е намера. Кай му да качи крипове. Простотия. Кай му да качи крипове. Его е за Майнкрафт. Значи, хомито човек... Не, няма говорим за хомито. Нещо друго човек. Значи, е нов апдейт на Терари. Не. А, такова... Значи, хомито... Ей, значи, Social Blade. Какъв е смисъл от това, човек? Че да гледам клипата на хомито, бъде? Стига се бава с пича, бъде. Мисъл, не, еса, хоми не се ебаваме с тази, човек. Ние сериозно мислихме, че хомито е друг човек. Не, аз го познавам, между това. И в този клип, ама не, баш хомито или другото хоми си виждаш? Е, баш хомито, наше си хомито. А, и аз съм го виждал. Ама, нали хомито е така, че клипове да знае, че не... Е, то клип. То клип, не, то клип не сме го направили. Защото нали много хора си мислят, че се ебаваме с всички. Стига, дай сериозно, бе. Всички си мислят, че правиме клипове за се ебаваме ли с някой. Тоя клип сериозно, братле. Ние си мислихме, че ти си друг човек. В смисъл, че един пичага дец ми излиза с него, че той е хомито. Кой пусна идеал Петров, бе? Спри го, бе. Ще ме копирайтнат. Идеал Петров. Аз гадай. Его това, дето е вашия хоми. Го за мене. После ми дай фейсбука на хомито, че го знам. Мале, кой хоми? Стига, бе. Вече не е забавно.
Ма той има и трети хоми. За какво се пишеш Баланар, бе? Не знам. Ей, оня пиче моят фейк хоми, какво се пише Баланар, бе? А оня фейк пиче моят се пише Баланар. Или Балкар, или Билкар направо. Трябва да се напиша бъдетели ми байката. Никой няма да ми взима името, ей. Ай, хубаво, мога тогава да е хърбалист. Майната ми, ти искаш. Хърбалист, че... И на турски, и на японски, и на къмпи. Ай, ямайски е от... На английски всъщност. На кво е? На английски е хърбалист. Хърбалист, не. Нещо точно на английски, ево, хърбалист Билкар. Ама нищо, никой няма да се пише те. Е, чули бе, свят. Едно в едно. Се пише. А, ако от хомито ти каже, вижте. Е, хомито също Билкаре. Ахоу. Ама това е хоми. Стига, бе. Не, така е, че... Не трябва да върт на мисля. Мога да кажем нещо смислено в този клип. Така е, че го качвам вече. Няма ти сериозно да снимаш, бе. Да, бе, снимам сериозно, човек. Значи сериозното нещо е... Значи муж... Трябва да ми посетите профила. Не, не му пощавайте профила в 90%, целото му са фейк. Той плаща на хората му харесва клипа и ги гледат. Значи аз мой да взема да снимам на GTA 5. Няма скайп с пами. Има скайп с 5000 абоната, брате. Аз съм го виждал. Това е. Уу, нека бой! И абонирайте се за канала на Little Lion. Кой? За кой? Той снима ли още между другото? Не знам. Има още хора, които си мислят, че с Little Lion сме нещо като Easy и Доктор Дре, човек. Като Тупак и Eminem. Ама сеш се, бате. Нито на него, предполагам, не му пука за мен, бате, от 100 години. Различни, че бъде много хомосексуално. Нито на него пука за мен. Представи се, че ти гледа клиповете още. Представи се, че всеки ден ти гледа клиповете и ги харесваш. Не, бате, не си го представам. Забори сърцето. Си има живот, човека. Ще трябва пива. Мен вече дори не ми е забавно. Мен всеки, който съм се хранил вече при 100 минути, въобще не ми е забавно, че се хранил. Вече но тъпо. Той не е снимал клипота. Хранил ли се с хомито? Не, не искам да се храна с хомито, бате. Хомито е пичага. Е, как ти се съхранил, нали? Ядохме Макдоналдс. А... А, значи ще призна, че това е хомито. А, видя ли? Ема чакай ми, за вашите хоми или другото? А, не. Дами го стоя, тук що разбрахме кой е хомито. Това е Иллюминат. Иллюминати. Чай, значи, никой не знае кой е хомито всъщност. Май да. Само ние двамата знаем. И сега всички я разберат. То. Магията е разбулена. Хомито има три... Тако. Циганийки. Хо, ми, хо. Три са, нали. Как ти е? Три са. То също Сирички. Има три страни. Точно Сирико. Така! Чипс Доритос. Даже не е чипс. Е във формата на... Тако? Триъгълник. Какво ще е като триъгълник, а? Точно така? Триъгълник. Сърфмапове. Какво ще е триъгълник? Точно така, сърфа. Това е. Какво още е това? Хомито? Yes, его, confirmed. Това е хомито. Абонирайте се за канала ми, дето нищо не качва. Е, последен, това дето... Качвам GTA 5. А, моля да събера 100 000 съба без нищо да качвам. Yes, матрия 10 години е хомито истински. А, чао. Не съм пушил цигари днес. Хомито. Аре бе, хомито няма я се кае кое. Кой е хомито? Стига, човек, стига с това хоми, човек. Да, бе, ще се схвам. Кажете сега, какво ще правите по неделник. Хомито е пичага. Какво ще правим по неделник? Ще ходя с вие хомито. Ти какво ще... Това ще бе не бати. Търчим. Нямам търпение експлозив да ме види, да ми кай колко се пляв. Няко хомито е то сливен. А, знаете ли какво? Така иначе сме се събрали сега си нещо олдскул, билката от новите. Мога да поговорим за олдскул нещата. За ама ти още ли снимаш? Да. За прогреса на всички. Примерно, шпацията, човек. Кой? Шпацията от сливен. Кой е то? Ама чай, аз въобще, сега ще иска да кажа нещо за олдскул, човек. Ама нищо не се получи. Имаш предвид. Чекай сега. Колко човека бяхте официално, когато почнахте Беги Крич? О, Сашчика. 2, 3, 4, 5 човек. И колко сте сега? Защото Боби тогава не беше. А, не бе, а ние говорим откакто направихме профила сигурно, за това ли става просто? А, от профила или баш от как сме създадени? Е, от профила как... бяхме... А, от как че, че, от как сме създадени? 5 човека, значи бяхме аз, за фъза, пепката, един Жани.
дета е от Монтана и ни заеба, не знам що. И един, какъв беше, Красимир, нещо такова. В смисъл, не експо. Имаше един Цеци. Беше много жалък това. То всички го хранихме. Кой? Цеци, бе. Кой Цеци? Цеци, бе. Наша Цеци? Майнат? Не, бе, не, бе, не, имаше един Цеци, аз си го спомням. Е, точно това пича от Монтана, бе, Цеци сака. Е, чакай, то от Монтана не беше ли Жани? Жани беше то от Варна, дед всеки го убиеше, бе. Да, бе, значи Жани, Цеци... Да, и Жани беше, да. Да, бе, точно Жани и Цеци. Да. Жани, но Цеци вие не ги знаете още... тях, защото те са... Сеща се, те са нещо като... КОК. Те са духа, като... При... Те са като пререлиз. Не, са като... Тега бета версията, алфа версията. О, клас. Като индева на Майнкрафт. Никой не го играл, само аз. После в профила колко бяхте? Ами, аз, Зъза и Влади, общо само това бяхме. Да. И са другите и не после се... после добавихме и хината. И че и Спинчо беше и уж Боби дългия. Не, тех не ги броиме. Те са като DLC. И после като добавихте апдейта, е, направихме апдейт, народ хината апдейта ми. Е, много хора го харесват това и коментираха, да, искаме още апдейтове, искаме 20 това. Викаме, е хубаво, братле. Аз си спомням, че хината беше единственият, който като снимаше клипа, гъсчето му не беше някакво много жалко. Да. И аз ще викам, аз ще му пиша на лично съобщението, опичага, бате. Викам, той е за нас, бате. Ти ми го прати на мен, между другото, аз не го захинам. Е, той, ти ми беше писал някакви неща при това, вибокс, някакви въпроси, бате. Топ, че аз се интересува от неща. Е, да, майта бях питал за някакви адвенчър мапове. Да, някакви гузи беше питал за. Още кое... Fire ли беше след това, след хината? Не, Fire беше много по-натам. Що си спомнил, че Fire беше преди его? Fire го добавихме, само защото аз исках, защото снима на Modern Warfare. Да, да, само дори това беше верно. Чек, това беше едно от най-великите решения, които съм взимал някога в живота ми, честно. Сеш се, запознах се... Не ви се намери сам. Намерих се сам. Намери себе си, човек. Да. Този ден. Примерно това, че ме навихте да добавим Иво в групичката, всъщност... Аз те навих. Да, аз единствено, който искаше Иво в групата. Значи, че... хината го мразеше заради гласа му. Ти го мразеше заради гласа му. Не, признайте си всички, че Иво тогава беше с някакъв лапешки глас, човек. Да. Аз не мога да се признаеш, защото го знам толкова. Е, смисъл беше, ако е такова, че... Пика, трябва, аз съм Кими! Нещо такова беше. Ще ви покажа моето влакче! И той Иво само някакъв такъв с гласа вика, човек. Сега знам, що сте ме мразили, защото съм писал много гайен лапешки глас. Се, аз съм единствения, който исках Иво да влезне, бате. Да, и накрая влезна. И всички пушахте да му се кефите, бате. И направи песента на въкаха мъ, брат. Как го хранеше сеща. Аз съм шибания, въкаха мъ. Най-добрия в битбокса. Майка ми ми върши газа, защото тя е шибана курва. Това е клипче. Е много тъп, по-защото аз съм тъп. Купирам само клипове на Venom 9-1. Той е моя идол, а аз негово Туейно. Само топълно, като цяло. Това е клипа, още го имаме. Пичове, спомните ли си видеоклип BG? Аз там не качвах нищо, само качвах. Човек! Значките ли бе? Да. Дед влизаш чек и получаваш 200 значки. Аз самото ми регистриране получих 2 значки, не знам за какво, бате. Получих ФРД, това беше за приятели, човек. Имах много приятели. Получих за ход, не, ни ход. Знаеш, какво сега мисля, че е перфектният момент да кажем една истина за V-бокса, която всъщност слуша. Предполагам си, спомняте всички, когато ни баннаха всички от Бей Крича, даже аккаунта ни, всичко ни баннаха. Да, още ето... Мене не бе баннаха. Да, няма че. И мен не мога. Ти имаш... Тихо, значи само мене са ме баннах. Та... Там тебе и Диго. И акаунта. Защото Диго имаше 6 профила. Те и... го чейн баннах. И такова, какво беш? Пуша така. Негрив. Да, та, нали ни баннаха и след това се преместихме в YouTube. Почти всички. Та първото нещо, което ми искаме да направим, направим Bay Creatures канал в YouTube. Да. Както виждате, не сме го направили. нали. И другото нещо, което беше по едно време, мислихме се връщаме в V-бокса, аз си направих нов канал и знаете ли V-бокс какво направиха? Значи бях качил някакъв клип, който влезна в топ 40. И първото нещо, което направиха е, махнаха го от топ 40, човек. Да. Не знам що, измислиха си някакво оправдание, псувал съм по клипа, не знам си какво, не знам що. Окей, почнах да качвам културни клипове в V-бокс. Нали, в новия ми акаунт. И
там всъщност, нали, почнах да ги качвам, влизаха в топ 40 и по едно време, оп, махнаха топ 40, махнаха топ 40 геймплей. What the fuck? Чек се, чеш, чеш, само добавя, че това беше по времето, по тъмното време на модератора, който си беше сменял аватар от самото начало на V-Box. Преди нова да купи V-Box. Да. На всичкото отгоре, значи не стига, че нали, нали изтриха ми клипа, който влезна в топ 40 геймплей, нали там на първо място и в топ 40 като цяло. Ами, махнаха и топ 40 геймплей, най-вероятно заради мен и още други хора, които съм се върнали. Просто е така, защото не знам, защото е така, защото фокъс. Другото и аз имам една случка, защото на мене ми влезна един клип в това, гейминг и топ 40, който не беше точно геймплей, просто говорих защо ни баннаха и такива глупости. И тоя клип ми беше изтрит между другото. И премахнат от топ 40. Бате, знаеш кой клип бях качил в V-Box и ми го изтриха? Кой? Тоя клипа дет съм на НДК-то и питам, дет се правя на Кипър, за тега момиче да имате ли зелено? А имате ли малко зелено? Да. И то ти умахнах. И той ми го е махнал, защото съм показал някакви... Бате, не ми говори, бе, циганин мръсен модератор, бате. Аз съм питал някакви момичета, някакви такива неща на ташак. Бате, ти пускаш някакви порно клипове, някакви маски да си друсат задниците в сайта си, балък шимат. Верно е това. Ще им маха клипа, бе. И едно нещо, един уин, който имаме с Боби. Един уин, който имаме с Боби. V-Box, нали, правиха преди някакви такива организации за... Че аз пуска. Озвучи това нещо и може да спечелиш билети. Така, хубаво. Аз и Боби записахме на тъщак и псувахме в клипа. Лайнари, някакви такива... Озвучихме го и двамата. И двамата спечелихме билети. И двамата спечелихме билети. Аз даже спомням, че отирах с едно момиче между и тя не ми върза. Аз между другото, те най-трите, че съм участвал на почти всичките, те съм печелил. Аз само в едно съм участвал и спечелих. И аз само с едно участвал. Клипчето ми беше нещо сорта на ай майк ти да перас. Аз съм печелил някакъв скейтборд, някаква тениска, някакво крушодържател, някакви още неща, че съм печелил от тези глупости. И бате, на всички отгоре конкурсите на V-Box са супер нагласените, бате. В смисъл, оня конкурс, помните ли си за продавалник там битбокса? Дето Лупър беше направил супер яки битбокс и някакво лапенце го спечели. Аре моля се, бате, V-Box, вие сте пълните балъци, бате. В смисъл, не ме интересува дали ново сте го купили или не, бате. В смисъл, самото има на V-Box, бате, минус 100 респект за човек. Минус реп в ВВЦ с Голбанжа. Да, между искам да кажа нещо за авторските права на V-Box. В смисъл, какво означава авторско право. Значи не може ние, дето се трудиме да правим наши авторски клипове. Снимаме на играта, смисъл, това е наш труд. Отнемаме някъде към. Е така, ме половин час да конвертираме нещо, един час да го заснемаме и така и така и така и да го снем е съвсем друго нещо и едита е друго. И те какво? Ние подваме и сори, значи не мога да имате авата значка, защото играта не е ваша. Еми хубаво е, Афакът ти ви какво? Те стримват на, нали нищо против Афакът ти ви? Аз нямам нищо против на тях. Не, ама те хубаво. Правят си турничета на лига, коментират и само защото си снимат лицата, бате, с някаква мършева камера за 200 лева. Имат авата значка. Чакай, те наскоро, смисъл, имаш някакъв сад, дето са му дали авата и не се показва лицето, нищо не се показва, само говори. И само. Его! Му дали авата и не е нагласена работата, не е. Бате, ние 2011 им дигнахме шибания сайт, бате, спомнеш си, смисъл? Ние между другото сме най-авторите в V-Box. Ако някой заслужава авата, значки, почти всички значки пробата, ако някой заслужава, сме ние. Защото като цяло ние привлякохме повече хора към V-Box, да не гледат циганиките в V-Box като цяло. Майнкрафт и тия лайна. Ние бехме това. И сеща се и сори, пичо е, не може авата, ама след 2 години ще дадем, например, на АФКТ и някакви други пичо ще дадем авата, ама вие си ебайте майката, няма проблем. Да. Мисъл, не ми е за тъпата значка, въпросът е принципен. Да. Мисъл, ело, сега съм си в YouTube, нямам значки, нямам про, нямам ход, нямам хаштаг едно. Добре съм си. Хаштаг едно. Се може още да седим в V-Box, може се още до момента сме в V-Box, ако не бяха такива цигани и ни правиха някакви мизери, лати. И затова се промесих всеш. Дал съм минус на някакъв клип, баннахме това. Да, значи, какво означава организиран хейт? Ние просто бяхме, да речем, 5-6 човека в една дискусия, които решихме да дадем на няколко клипа.